Общината в Русе възнамерява да изгради прелез в района на ЖП спирката на товарна гара. Така ще се осигури безпрепятственото преминаване на хората, които пресичат железопътната линия. Предвижда се съоръжението да бъде като своеобразно продължение на улица Митрополит Григорий. За проектиране на прелеза в бюджета са предвидени 30 000 лева. И ще изградим един безопасен ЖП прелез, за да не пресичат гражданите на риск по този, за мен е страшен и рискован начин, една ЖП линия без никакви предпазни мерки. Така че тези пари са заложени за изграждане на ЖП пешеходен ЖП прелез в този район. Той ще е ситуиран там, където в момента реално си е потока определена и ще бъде по-близо до моста на товарна гара, който е ЖП надлеза. Преговаря се с Националната железопътна компания за демонтиране на неизползваемите от години коловози на бившето разтоварище, което се ползваше от несъществуващия вече завод Петър Караминчев. Това обаче най-вероятно ще стане през следващата година.